The Rocket Factory needs cash. През това време екипът на Кукупрезареждане и целият български народ 3 дни яли, пили и се весели. Вероятно време ви били ли сте някъде, където става една малка вихрушка сред. Нали сте виждали, тя се обикаля така. По целия площад и ние седим, пием си виното и гледаме къде ще спре. Пър. Това е като хвърлянето на букета на сватба. Пред който спре, каза, моя ред е вече. Това е любов. Нищо няма хубаво в това, когато човек приличава любовта си като едно непрекъснато дъвчене. Това е състояние на или нещо искаш да забравиш, или ти е ужасно отекчено и даже не знаеш дали, когато ще разговаряш с хората, дъхът ти ще бъде лош, а не бива. Любовта е като дъвката. Дъвчеш, като ти омръзне, изплюеш и си отиваш. Просто е истината за обичта. Първо себе си, защото човек се ражда егоист. Той е сам пътува в това огромно пространство, което му е определил този отгоре ли, отдолу ли, не знам. Двамата непрекъснато се карат, кой да те вземе един нагоре, другия долу. Оставаш шлифера си долу на земята, а духът бавничко нагоре, докъдето стигне. Един ден Ценко Минкин отишъл в музея на Яворов. Нащеш ли видял портретът на големият български поет? Тогава духът на Яворов се преселил в тялото на Ценко Минкин. Яворов излязъл от музея си, за да се разходи из модерна София. Градът бил променен. И хората били променени. Той, разбира се, не очаквал някой да го познае. Но ето, едно момиченце се запътило към него и, като че ли... Но момиченцето се припознало с изпълнител, участващ в бъдещия фолк-маратон. Духът на Яворов се прибрал в музея си и повече никога не излязъл оттам. А Ценко Минкин се прибрал от дома и се свирил на своето пиано. От какво ти става тъжно? За какво? От какво? Става ли ти тъжно? Тъжно. Никога не ти е тъжно. Не ми е тъжно сега. А преди става ли ти е тъжно? Не. Никога. Ми е добре. През това време екипът на Кукупрезареждане и целият български народ 3 дни яли, пили и се веселили. Решихме да потърсим отговора на един фундаментален въпрос, който вълнува човечеството откакто свят светува. А именно, кой е по-обичан, бащата или майката? Победителят ще стане известен след отговорите на първите 12 интервюирани. Битката между, нека ги назовем, мама и татко, обещава да бъде безмилостно жестока. Кой обичаш повече, мама или татко?
Аз обичам повече мама. Татко. Кой ти е по-на сърце, мама или татко? Татко. Кой обичаш повече, мама или татко? Мама. Аз обичам повече мама. Майка ми обичам повече. Мама или татко? Мама. Може ли само да повторите същото, само че да кажете аз обичам татко? Аз обичам татко. Мисля, че обичам повече мама. Татко. Сигурно с татко. Може ли сам? Кой ви е повече на сърце, мама или татко? Ами, интересен въпрос. Не съм се замислил за това никога. Но смятам, че татко обичам повече. Кой обичате повече, мама или татко? Ами не мога да отговоря. Двамата ги обичам еднакво. Не е така. Трябва да излъчим победител в това състезание. И мисля, че обичам повече татко. Татко. Добре. Кого обичаш повече, мама или татко? Аз обичам повече. Баба! След успорван, честен и достоен двубой, в който ферплей имаше запазено място, победител е татко. Обичам мама. Колко обичаш мама? Много. Обичам я, гушкам я. Тя си давам неща, които тя ми казва да й дам. Какви неща й даваш? Билици, лъжици, чини. Аз обичам хората. Друго какво мога да кажа за България? Аз обичам хората. Киселото мляко. Ако се намазала с кремче, просто тогава аурата ми, разбирате, тя се разширява. Булгарикос. Булгар. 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 Като пием, мразим. Булгар. Булгар. А хората са гадове. Аз обичам хората. Всичко е булгар. Имам много готини приятели и ми е приятно да се събираме с тях. И Аз приятел ли съм те? Ай, мухно. извинявайте. Хубаво ти да ядеш прасенците, бе, нещастик. А ти малки момченце обичаш ли, бе? Той сигурно обича и турците. Ей, крадец! Крадец! Убиец! Убий го, бе! Убий го! Приятел ли съм ти, а? Убий го! Убий го, убий го. Предател! Убий го, бе! Абе, убий го тук! Убий го то, бе! При нас много трудно се разделяме малцинството. Първо държиме много на честността. Второ държиме, нали, да няма разделена, да няма, нали, изневяра да няма в нас. Защото в любовта няма изневяра. Любовта трае до века. Има голяма разлика в младите.